Бунт в село Катуница, при който загинаха две момчета на 19 и 16 години. Специални полицейски части се опитват да удържат размириците там, след като снощи роми, близки до фамилията на цар Киро, прегазиха с бус 19-годишно момче. Веднага десетки полицаи бяха вдигнати на крак през нощта. Разгневени жители на Катуница щурмуваха колите и имотите на ромския бос. Жандармерията обгради къщата на Кирил Рашков, за да го спаси от гнева на хората. Безредиците продължиха и през деня. При един от протестите сърцето на 16-годишна момче не издържало и детето починало. При изблъсъците са пострадали местни хора, 3 полицаи са с счупени ръце. На среща с шефа на пловдивската полиция, жителите на Катуница поискаха фамилията на цар Киро да бъде изселена. Иво Никодимов е в Катуница в момента. Иво, чуваме се, нали? Добър вечер, чуваме се. За съжаление, предполагам се в момента само по телефон, тъй като част от протестиращите прерязаха кабела, който е свързана нашата камера с сателитната ни станция и просто няма как да виждате картина от това, което се Очевидно, Иво, напрежението отново ескалира в този час, след като тези разгневени хора направиха така, че да не можем да те видим на живо и, разбира се, скъсаха този кабел. Очакваше се да има протест в 20 часа. Какво се случва точно сега в момента в Катуница? Това е протеста, който около 19 часа членове на Ботев Пловдив и на Локомотив Пловдив, както и хора от селото, са се събрали пред кметството, което се намира на няколко километра от къщата на цар Киро, от другата страна на на влаковата линия. Пристигнали са тук, горе-долу 1 час им е трябвало, за да се придвижат до тук. И буквално преди минути прерязаха и кабела нация. Иво, моля ти се да се върнем обаче към това, което се е случило през нощта. Откъде тръгна конфликта, за да се стигне до тези безредици? Конфликтът тръгва от конфликт между един от внуците на цар Киро и твърди се син на бивша кметица на селото. Тръгнала е вчера, когато приближени на цар Киро, хора от Столипиново, с микробус се опитват и успяват да прегазят 19-годишния Ангел Петров, който се умира на място. Оттам тръгва конфликта. Иво, но този конфликт знаем, че не е от вчера. Нали така? Така е, да. За какво е този спор от години? Конфликтът е разбуден заради спор за земя и за имот. Тук по принцип има доста големи спорове около общински имоти, които цар Киро е завзел. Някои от споровете са минавали през съда. Те са отхвърляли жалбите на Киро за това, че му отнемат тези имоти местно ниво, но пък Върховният административен съд е обезсилил заповедта точно на въпросната кметица заради чийто че е станал и конфликта в нощи. Тези земи съда е възстановил на цар Киро, че може да ги ползва като арендатор, а не местната ловна дружинка, на която общината е била предоставила. Иво, ние отново ще се върнем при тебе в Катуница. Виждаме, че наистина там е напрегнато дори това, което чуваме по телефона, но преди това предлагам да видим как се развиха нещата през деня от репортажа на Мила Кондова от ТВЦ Пловдив. Все още под въздействие на снощните събития тази сутрин жителите на Катуница се събраха на площада пред кметството. Страстите не се успокоиха дори след срещата с директора на Пловдивската полиция старши комисар Тодор Чонов, който дойде на място в опит да потуши напрежението. С викове и скандирания Рашкови вън от Катуница, към обяд в импровизирано шествие около 300 жители на селото отново се насочиха към имотите на цар Киро. Въпреки засиленото полицейско присъствие, тълпата успя да унищожи всяка собственост на ромската фамилия по пътя си. По време на протеста 16-годишния Павел, който също беше сред участниците в шествието, припадна на улицата. Момчето е страдало от проблеми с сърцето и въпреки намесата на лекарите от спешна помощ, по-късно е починало в болницата. Новината за втория смъртен случай още повече нагнети напрежението на протестиращите пред къщите на Рашкови. И вие имате деца, бе! Ако вашите деца ги трепат, добре ли ще, бе? Дали няма сътехните и вие? За какво трябва да става така, бе? Да умират невинни деца! Да слушат горе, че ще има убийство. Кръв за кръв ще има. Няма такова. Няма да остане така.
Минути по-късно част от протестиращите подпалиха сухи треви в близост до имота на Рашкови. Веднага след това пламна и единият от мерцедесите на фамилията, паркиран пред къщата на внука на цар Киро Ангел. Разгневените хора успяха да разрушат оградата и да нахуят в имота, оставяйки след себе си пълна разруха. Намесата на полицията и пожарната предотвратиха по-тежки инциденти. Жителите на селото обаче се заканиха, че това е само началото на войната. Те разказаха, че случаят с прегазането с нощи момче е било искрата, запалила напрежението, което тлее в селото от години. Кирил Рашков се държал арогантно и системно тормозил хората с заплахи за физическа разправа. Няма човек в това село, който да не е заплашван. Нека излене един да каже: аз не съм заплашван от цар Киро. Гледа да няма свидетели. И ти казва: внимавай какво говориш за мен. Ти не те видим. Сега какво ще случи, като си тръгне полицията, как ще живеете? Не знам как ще е, не знам. Страшилище е това. Страшилище. Жителите на Катулница са категорични, че недоволството няма да стихне, докато цялата фамилия Рашкови не бъде изселена, и инициираха подписка за това, която ще изпратят до отговорните институции. Иво, чуваме ли се още? Да, чуваме се. Говорим за саморазправа. Чухме, че някои дори говорят за война там. Може ли МВР и силите на реда да овладеят ситуацията и какво правят те за това? Така или иначе, силите на реда и МВР ще бъдат тук в селото до момента, до който ситуацията бъде успокоена. Това, което знаем, е, че в понеделник окръжният прокурор на Пловдив, заедно с шефа на областната дирекция на МВР, комисар Томов, ще се срещнат с инициативния комитет около близките на загиналото с нощи момче, за да разговарят. Според тях нещата могат да се решат само с разговори, тъй като закона не позволява, например, някой да бъде изселен от едно място. Иначе тук ситуацията наистина е напрегната. Протестиращите не позволяват да опънем кабели. Някои от тях очевидно са употребили алкохол. Режат всеки кабел, който може да се опъне и който не. Иво, обаче ми се иска да уточним, това протестиращите жители на Катуница или футболните фенове, които разбрахме от теб, че току-що са дошли в селото, явно се възползват от ситуацията? Според мен това са преди всичко футболни фенове, някои от които наистина употребили. Добре, не можеше ли полицията да спре тези футболни фенове да не влизат в селото, за да може все пак да се тушира по някакъв начин напрежението? Полицията за момента се опитва да не действа с репресивни мерки, т.е. да пази спокойствието предимно с присъствието си, защото, както каза и самия Калин Георгиев, идеята не е да покажем, че полицията може да бие и да гони. Идеята е да покажем, че полицията може да гарантира сигурност. Искам се обаче, Иво, малко да погледнем по-глобално на този проблем. Видяхме от кадрите на Мила и от интервютата, които беше взела тя. Явно там напрежението се трупа с годините. Хората са оплашени от цар Киро. Не са ли могли местните власти по-рано да реагират, за да се предотврати тази ескалация? Така или иначе има страшно много жалби, както срещу цар Киро, така и от цар Киро срещу други хора. По всички тези жалби е работено, те са стигали до прокуратурата и са изпълнявани указанията, които са на прокуратурата. Но признава се, че дълги години проблемът е бил неглижиран. Дълги години, както знаете, цар Киро има богато криминално и съдебно минало. Така или иначе хората са виждали, че той е безнаказан още от 1984 година, когато за първи път влиза в затвора, заради това, че е притежавал злато и валута по това време престъпление в тези години. Така и през годините на демокрацията, когато няколко пъти от неговия завод за алкохол се конфискуват големи количества фалшива ракия, намират се големи количества спирт, незаконно произведени. Така или иначе хората остават с впечатлението, че цар Киро е безнаказан и в годините неглижирането на този проблем в годините очевидно е довело и до тази ескалация, която се случва в момента. Иво, появиха се опасения, че този случай може да бъде използван и да се политизира дори. Има ли наистина подобни сигнали? Ти там си на място.
Тук наистина кандидат кметове в общината и на селото се опитват, така да се каже, да яснат средства, особено през деня това си лишеше, но тази вечер ги няма. По принцип министър-председателят днес коментира, че в никакъв случай това, което се случва, не трябва да бъде политизирано. Според Бойко Борисов става въпрос за един криминален случай, който трябва да се реши с средствата на закона и че не може да се взима страна. Всъщност трябва да бъдат наказани тези, които нарушават закона и независимо дали са от страната на Старкира или от страната на тези, които се срещат. Благодаря ти, Иво. Почти вече не те чуваме тук в студиото. Толкова е шумно около теб. Иво Никодимов с последна информация и подробности около случая в Катуница. Силите за сигурност ще останат докато е необходимо там. За съжаление, само чувахме нашият колега, защото секунди преди емисията беше прерязан кабелът на техниката, с която той бе там на място за живо включване в емисията ни. Разбира се, ако има развитие по тази ситуация, ще ви информираме в рамките на посетил нас. Сега продължаваме към една друга тема.